Това е една програмка за Deus 2, Software 2. Програмката се нарича KSP2. Тя за какво е тази програмка? Кажи сега. Ами тази програма е бърза за замърсени места, но може да се ползва и на по-чисти, само ще стигнем и до там да се дигне, да се свали съвсем Но малко основно реактивността. тя е бърза програма. Тя е бърза програма, да може да изкарва сигнали, които са маскирани. На Deus 2 не му липсва бързина, но тази програма ще може да изкарва наистина сигнали, които са маскирани от черни сигнали. Добре, на базата на коя значи Software 2 трябва да е инсталиран? На програма 3, която е Sensitive Full Tones. Я покажи на начинаещите как сменяш програмите. Програмите се сменят с плюс и минус. Четвърта е ние сме на трета. Sensitive Full Tones. Добре, Sensitive Full Tones. Добре. Почваме, това е стандартната заводска програма, нищо не е пипано още по нея. Започваме с менюто. Нека да започнем с най-първото, което е Sensitivity. В момента е на 90, ние го даваме на 93 за тази програма. Добре. Значи Sensitivity мога да променеш в зависимост от това дали имаш смущения някакви и така наседне. Да, в момента е на 93, така работи добре за замърсени терени. Отиваме надолу, отиваме на Frequency Max, трябва да е задължително на 40. До максимума да си стига. Максимума добре. Да може да стигне, така изкарва измежду черни сигнали много по-добре, когато е на 40. Iron Volume е на 7, много добре работи на 3. Сега това е до някъде по желание на потребителя, но на 3... Как да се чува, колкото силно да се чува черния сигнал? Черния сигнал, железния тон, по-ниския. Да. На 3, реактивността даваме на 2,5, предволно бърз апарат е на 2,5. Директивити за начинаещи, това е скорост на става и за дълбоко, и за по-дълбоко, но със сигурност за... Колкото са по-ниски тия стойности, би трябвало да е по-дълбок апарат, колкото по-висок е по-бърз, но по-плитък. Добре, 2,5. Програмата е 2,5. След това отиваме на Audio Response. Audio Response е отговора на дълбоките сигнали, дали да ги дава по-силно, в случая е 4. Така работи. Те максимум колко са тук? 7 са максимума, като най-дълбоките сигнали се чуват като по-плитките, но пък почва и разни такива смущения да вкарва, така че 4 е добре за тази програма конкретно. Дискриминацията я даваме на 6 и 9. Това е дискриминацията. Влизаме в експертно меню. Не, влизаме в експертно меню и много важно е да стигнем до с плюс. Отдолу натискаме плюс. И отиваме на pitch. В тази програма е на pitch. Отиваме надолу. Pitch тоновете са един тон, който се променя по интензитет. Отиваме надолу и отиваме на bottle caps. Трябва да си останат 0. Ноча в момента е 23-24. Някой път при мокра земя или при горещи камъни може да е на 23-24, но за тази програма ноча е off. Давате го с минус. Трябва да пише off, т.е. да е изключен напълно. Silencer е 3, ние го даваме на 0. За 0, отпушваме апарат. Трябва да е максимално отпушен за тази програма, за да може да изкарва измежду многото черни сигнали и такива цветни, които са маскирани. Добре. И пак стигаме на Tones, както казахме, трябва да е pitch. Стигнахме до Sensitivity. Сега, това бяха набързо всичките настройки, които трябва да се променят в програмата. Вие може да си превъртите или да дадете пауза на някой от тях. Сега отиваме в Grunt Balance, което е горния десен бутон. Добре. Grunt Balance в момента тракинга не е включен. Ние трябва да го включим. Добре. Значи няма да правим грунт при тази програма. Няма да правим. Ние апарата си прави всичко. Значи добра за начинаещи. Добра за начинаещи, както и за много променлива. За 2-3 метра, ако се промени няколко пъти почвата, е добър вариант да се даде тракинг. За тази програма е предвидено да е с тракинг, трябва да е с активиран тракинга. Добре. Грунт стабилайзера за земята го оставяме на 2. Това е средната стойност. Остава както си е в момента. Тук отиваме на Option, което е горния ляв бутон еднократно. Не задържаме, защото ще се изключи апарата. И отиваме. Сега сме на сетинги, настройки и профила трябва да е този, който е XY. XY. Ти си обичаш XY. XY дава повече информация според мен, отколкото другите, така че със сигурност е добър вариант. Zoom го даваме да е на 4. По принцип, това за какво беше Zoom? Да видиш колко чувствителен ще е точно този XY ходографа нагоре и надолу. Иначе става много
нервен, когато е замърсено, така че не трябва да е повече от 4 на замърсено, а тази програма е именно за замърсено. Така че Zoom даваме 4 X, Y, надолу не ги променяме, излизаме от Settings, отиваме на аудио, където от аудио трябва да отидем на Select. Избираме аудиофилтър, трябва задължително да е на 0 в тази програма. Аудиотипа в момента е PWM, което е стария на Deus 1 звук. Много колеги свикнаха с него. В този случай добър вариант е High Square. Тази настройка се чуват добре и дълбоките сигнали и плитките. Така че аудиотипа е High Square. И това са настройките, които трябваше да направим или промените. Сега отиваме надолу с този горния среден бутон и отиваме в програм. Добре, за да я запазиме вече. За да я запазим. Натискаме Select пак еднократно горния ляв бутон, натискаме Save и избираме свободен слот. Свободен слот е примерно тук 17. Айде 17 даваме Select програма. и почваме да пишеме с плюс и минус. Нали виждате, с плюса сменете и минуса. Да, може да ги натискате символи продължително, за да се променят по-бързо. Така. Как сменеш следващия символ? С горната стрелка. Добре, то ви го дава. Нали виждате тук на... Има си стрелка, така че горния бутон сега... КСП 2. Даваме Valid и вече имаме програма, която отгоре сега ще се промени КСП 2. Така и няма да правите грунт, няма да правите нищо. Ето ви е тук, ако искате да си ги запишете нещата. Дълга е програмката. Ако ви се стори и излезете вече от чак толкова замърсеното, може да дадете реактивността на 1,5 и програмата автоматично става бърза, пак толкова вадеща и продуктивна програма. Иначе след това, като го включите, пак с плюс и минус за начинаещи, отивате конкретно на тази програма и някаква друга. Това е само цветни сигнали, здраве, щастие и късмет.